Здравейте, днес ще ви покажа как да си направите сървър на CS 1.6 с рутер. Първата стъпка е трябва да влезете в сайта на рутера ви. Ето това е при мен, не знам дали при вас ще бъде така, но това е при мен. Тук си пишете името и после паролата. След това трябва да влезете в forwarding и тук натискате Add New, за да направим ново. Сервис порт, това как ще бъде порт на сървъра. По принцип моя е 27015, но този път ще го направя малко по-различно, за да не стане грешка. 27018. Това не го пипате. Тук сега трябва да си намерите IP адреса на компютъра, затова трябва да намерите изпълнението. Ето това и пишете CMD, при мен е написано. След това трябва да напишете тук IP config. И ето това е IP адреса ви. Ето го. Ето това. И сега само трябва да си го напишете. Ето го при мен си е написано. Следващата стъпка е, тук това трябва да бъде задължително на UDP, защото няма да стане нищо. Трябва да е UDP, това тук не го пипате. И това не го пипате. След това Save. И ето ви го. Ето това ви е IP адрес и вече може да си направите сървър. Сега трябва да преминем към другата стъпка. Пишете в Google как е моят IP адрес и то сега ще ви излезне. Как е моето IP. Ето това е първото. И ето го моето IP. Само го копираме. И сега ще ви покажа как вече става по-лесното. Влизате в CS, HLDS и тук си пишете името на сървъра. Може да бъде примерно 3K Storm. Тук избирате map. По време на игра може да сменяте мапа. Тук интернет или LAN. Трябва да е интернет. Тук колко макс хора искате да бъдат в сървъри. Аз ще направя 20. Това е тук UPD порта. Нашият е 27018 и само трябва да го променим 27018. Пишете парола, ако искате. Аз пиша 145, а това не го пипате, това трябва да си е неотметнато. И вече искате старт сървър. И ето това ви е IP адреса, само че без ето това. Слагате ето това, дето го копирахме и че сега ще ти покажа как трябва да стане. Това го махам. Ето така трябва да стане вашият сървър. Това IP го копирате и само добавяте ето този порт. Само го добавяте и вече може да изпращате на ваши приятели сървъра. И ето тук това е за конфигурациите, откъде искате да киквате, откъде искате да банвате. Това е статистиката. Дали някой ползва хакове или такива работи. Това тук вътре дали има играчи и ако има някой, ако искате може да го кикнете и да го баните направо от конзолата. Това е тук, ако някой сте бана, искате да го добавите. И това тук вече
ви е консола, тук пишете и то ви излиза в CS, ви излиза като админ. Това беше от мен. Ще се чуем скоро. Абонирайте за мой канал Христо Геймс. Харесайте клипа и коментирайте. Ако искате нещо да ви покажа нещо друго, пишете в коментарите. Чао!